Аз съм Стефан Ленгаров. Имам вендета с Тома Шевчик. Мисля, че ще се представя доста добре. Силите горе-долу са уравновесени, въпреки че не съм го срещал от 4 години някъде. 3-4 години не съм сигурен. Неговия стил е кука отвътре. Ще се опитам да го преборя през пръстите и да го издърпам. Надявам се да се получи. Мисля, че се получи добър матч. 6 рунда. Надявам се да взема първите 2-3. И дано да не ми падне силата много в гърдан. Тренирал съм 4 месеца някъде, съм се готвил за тази вендета. Доста силни тренировки. Общо взето съм мислил само за това последните месеци. Се надявам да се представя добре. Тренирам с всички момчета от Витоша Арм Рестлинг. Христо Делиджаков, най-вече с него, той е нещо като мой треньор личен. Също така с Баймарин, Панталеев, с Стоян Големанов, Тодор Генов и естествено ще забравя някои, но тренирам редовно. Дясната ръка не мога да отговоря защо ми е по-слаба от лявата, но тренирам ги еднакво и двете. Старая се да играя и с двете равномерно. Също така и в фитнеса ги тренирам по един и същи начин, но просто на дясната китката ми изостава. Не мога да си го обясня защо. Дясната просто ми е малко по-слаба, може би. Техниката ми е еднакви на двете ръце. На тежести също са ми еднакви, но просто не ми се получава така добре играта с дясната. Не мога да си обясня защо. Не знам, въобще нямам представа колко му е силна дясната ръка на моя опонент. Срещал съм с него налява. Победи го преди 2008 година, преди 3 години сме играли. Беше така доста равностойна, но предполагам, че дясната му е доста по-силна. Не знам какъв ще бъде изхода от този матч. 4 на 2 или 2 на 4, може би е равен, не знам.